И здравейте хора, днес както виждате ще играем на Bedwars. Както сте видяли от thumbnail или от заглавието на видеото, ще правим челендж, в който ще трябва да построим не около леглото, а стена около целият остров. Точно така. Там дали ще успеем да го направим преди да си взели леглото, но ще се пробваме. Ако видеото ви хареса, лайкнете, абонирайте се и приятно ви гледане. И добре хора, започнахме играта. Сега на тази карта ще е малко тегаво. Всъщност той е доста мъничко, обаче пак ще е тегаво заради ето тези стълби ето тук. Направихме първия ред, трябва още един ред нагоре и трябва да внимаваме някой само да не дойде към нас, защото ще е много гадно. Сега виж, трябва да го направим така като остров. Трябва целия ли да го вградим? Да, трябва да го направим, за да може да се ходи отгоре. Май ни нападат на това. За сега никой не ни напада! Оу, yeah! Колко е забавно никой да не те напада, вау! Да, много е яко това. Ето ти гол, ако ти трябва тук. Ами, добре, сега още наистина никой не ни е нападнал, което е доста интересно. Мисля, ето тук отгоре да го направим с ето такова блокче с Moonstone. Зависи ако не ни нападнат. Ти взели TNT? Паднах, края, чао. Аз пуснах TNT при нас! You idiot! Ева, ти правим Саше. Опа. Добре, вече взех TNT отново. Ех, това па не мога го щупали, бе. Аз отивам да нападам сивите. Аз идвам да помагам да нападаме сивите. Точка, ще нападаме сивите. Без грешка. Принцип трябва да дойде да протекства малко. И ме бутнаха. И ни нападат, by the way. Сините. И сивите. Да, бе. Всички. Тука бяхме, гайс. Какво се случва там? Добре, убиха ни. И май ще изчепат леглото след малко. Сините. Самогъс. Къде бе? Малкият на стълбите, вика. Брат, той е с диамантен меч. Той сега ще кемпи тука, брат. GG, actually, брат. Дай двамата! Ми убиха ме. Така, почнахме втората игра. Хубаво започване направи. Да. Браво, на здраве. Окей, гайс, почваме вече да слагаме първата вълна. Трябва сега да сложим това. Не трябва ли още едно? Не. Не, откъде ще излезнем? Ще го измислим. Казах с усмивка на лице и никога не смисля. То тук си има. Аз казвам да набляваме един вид на defending, да го кажа така. Защото някакво се бием, ако нападнем, те ще ни набият. Ще ни набият. Прав си обаче. Като гледам сивите са си дишли за диамантите. Виж какво направих. Знам, че това мисля, че ще се каже малко читване, което правя, ама да е малко реакция, преди са ни убили леглото. Ще сложа и още едно ето тука. Се знае, че е в центъра. Нищо, да обърка някой. Все пак. Какво да си каже? О, то по принцип е в центъра, ама дай, той ще отдясно ще види. Да бе. Very good logic, bro. 31 голд, какво може да си купя? Iron меч, много ябълки, лък, всякакви неща може. Яко ябълка ще искаш. Ето ябълка. Да. Хора, ако такива видеа ви кефат с челенджи, примерно, както виждате, играем на Bedwars. Ако ви кефи самата минигейм игра Bedwars или като цяло челенджите, напишете коментар Minecraft, за да знам, че това ви е интересно, защото видях, Fortnite ми беше чак толкова интересно и да снимам толкова много на нея. Това е само от вас. Така, гайс, купихме си лък, като ще ми трябва лък за всеки случай, ако някой дойде така да го кичална. Чао. Ами гайс, тъпото е, че сега никой не ни напада, обаче те вече останаха два отбора. То ние направихме вече това цялото. Напишете в коментарите, ако според вас, без да читвате, без да отиват по-напред във видеото, мислите, че ще спечелим. Имам до... не знам кои са пати, ама май да съществуват. Ти го продължаваш. Да. Сините. Аз обаче нямам блокчета вече. Ау, паднах. Я стояла. Маля, как ще да падна? Ябълката ми от нищото се изяде. Виж ме какво държа. В смисъл, ти ще се пацакаш. Май тук трябва да го запълниш също. Топло. Какво викаш? Виж сега, буквално той идва пич, си мисли, че тък му мазах, брат, с този лабиринт. И пуста нищо, брат. То, нали, близо е до къла да почнеш да чупиш, ама да. Да. Малко предприятие, брат.
Буквално никой не ни нападна и това нещо е прекалено хубаво. Може да спечелим, може да спечелим. Може би ще спечелим. Ще я спечелим. Но брат, тъпото е, че ние буквално стоиме 3 отбора от супер много време вече. И аз ще отида на това, към диамантите. Аз нещо подобно правя. И аз отивам към диамантите цяло. Вие после ще дойдат за нас, но това е друго. Да, виждам ги. Идват, белите идват, да знаеш. Don't feel like I'm safe, bro. Оф, той се загради. Добре, опитах се да го букна. Не мога го оцеля обаче. Идвам. Ето, нищо не се случва. Спираме. Сега ще се случи нещо, защото нося нещо голямо. Какво носиш? Фаербол, давай. Браво, бе. Ще слизаме ли? Пушки се, бе. Аз отивам да взема, аз също да взема един фаербол. Не съм видял повече брич тука. Видиш я. Сложим един трап, защото имаме диамантите. Еми, давай. Хилпу. Хилпо. Според мен ще помогна Хилпо. Не знам за какво му помага. Най-вероятно ще помогне. Той с такава пушенка. Къде, бе? Я да вие само едно нещо. Къде? Почупили се на леглото. Да, бе, да. Или трапа, не знам, да видях. Да. Или не. Или пък не вика. Явно е бил трапа, не знам. То трапа, къде е бил? Не знам. Ей! Аз ти предлагам да стоиме само тук долу, за да... Ако дойдат да не ни... Ето така, това ще го заключи тук. Нямам. Белите пак май идват. Да. Какво да? Да, идват от... Да, видя ги. О-о! Аз се самоубих! Еми идват. Ще седя вътре в тото. Стой, защото идват. Айде! Чупиха всичко, брат. Счупиха всичко. Ни убиха! Налагай! Налагам го! Ма не мога! О! Спечелихме! Май! Не спечелихме! Фейк Еми, добре, гайс, успяхме да спечелим, обаче бяхме на второ място и се държахме супер много време с тази тактика. Надявам се клипа да ви е харесал, ако да, лайкнете, абонирайте се и приятен ден или вечер, в което го гледате. Също, ако искате подобни клипове на Bed Wars или като цяло Minecraft, напишете в коментарите и така много ще ми помогате, защото първо, че пишете коментара, което ми помага с самия канал да се развива още повече и така ми помагате да разбера какво искате да гледате или какво. Просто чао!